Световно известният тенор Андреа Бочели отпразнува 30 години на сцена с концерт на стадион Васил Левски. И не случайно, близо 30 000 бяха зрителите, които се насладиха на музикалния спектакъл, част от юбилейното му турне, посветено на постиженията на артиста. Проливният дъжд, който се изсипа преди концерта на Андреа Бочели, не помрачи настроението на почитателите му. Сред тях беше и обявената за европейска изгряваща звезда Маргарита Стойкова, която пристигна на събитието със своята майка. Много се надявам, че все повече артисти ще идват в България, защото както виждаме, хората се вълнуват и дори в този силен дъжд идват. Аз съм тук заради нея, така че... Да, тук си с твоята майка. Смятате ли, че музиката на Андреа Бочели е мост между поколенията? Сега ще се разплача, защото аз съм фен от 1997, когато за първ път го чух и казах, това сигурно пее ангел. Смятам, че да, музика обединява не само поколения, въобще музика обединява всички хора по света. На същото мнение беше и Анабел, която доведе на концерта баща си Свилен, припявайки си любимото им изпълнение на Бочели. Бесаме мучо. Бесаме, бесаме мучо. Como si fuera esta noche la última vez. На концерта имаше хора от цял свят. Турция, Гърция, Румъния, Италия, дори от Америка, откъдето са Кели и дъщеря и Лейки. Идват отвъд океана специално за да се срещнат с Андреа Бочели. Той е нашият любим певец, защото има невероятен глас. Преживял е толкова много в живота. И любовта, която извира от неговата музика, докосва хората по целия свят. Затова прекусихме океана специално, за да го видим наживо. Най-важното послание, което отправя, е любов. А в тези тежки времена, това, от което се нуждаем, е повече любов. Аз идвам от Турция, защото много харесвам Бочели. Пристигнах днес и утре се връщам обратно. Музикален продуцент съм и нямаше как да пропусна шанса. Слушам отдавна неговите записи и ми харесва. А кое е любимото ви изпълнение? Time to say goodbye. Ще запеете ли малко? Time to say goodbye. Thank you. Той е любимият ни певец. Има много добра кариера. Песните му са невероятни. Италянец, моят съпруг също, и затова го доведах на концерта. Специално от Италия ли пристигнахте? Всъщност, живея тук, в София. В Италия така и не успях да посетя концерта на Бочели и съм радостен, че сега имам тази възможност. Коя е песента, която очаквате с нетърпение? Аз лично Viva per lei. Ще запеете ли? Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima. That's it. Сред най-големите почитатели на маестрото беше и Емил Ангелов, който вече е бил на няколко негови спектакъла. Тази година вече бях на три концерта, където ме валя дъжд и винаги имам някакъв късмет, точно преди да излезе дъжда спира. Така че се надявам и днеска да е така и да изчистим всички мръсни души и емоции, да влезем така чисти в по време на концерта. Please welcome on stage Andrea Bocelli. Късмет извади не само Емо, а и всички хора, които изпълниха стадиона. Дъждът спря, а до сцената се появи красива дъга, символ на моста между божествения и земния свят. Не случайно Селин Дион казва: ако Господ имаше глас, той щеше да звучи като Андреа Бочели. La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero. Sempre un amabile, leggiadro viso, impianto riso e menzognero. La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero. Началото бе дадено точно в 20 часа след Дона Емобиле от Риголето на Верди. В първата част италианската звезда разказва за дългия път към сцената, а втората е ретроспекция на най-популярните му песни. Аплодисментите на публиката бяха възнаградени с 3 биса, а единствените думи на Бочели бяха: благодаря ви!